Okay, thank you for being here. Благодаря ви за това, че съм днес. For me, it's also a problem because this is the last presentation, and probably I have to try to do as far as possible some kind of conclusions. Малко е проблем от това, че моята презентация е последна, защото вероятно от мен се очаква да направя някакви изводи по възможно най-стегнат и бърз начин. Well, as far as I am concerned, I wrote more than 40 books about the subject of UFOs. Аз съм написал повече от 40 книги по темата НЛО. And it is exactly more than 50 years that I am involved in the subject. И аз се занимавам с тази тема повече от 50 години вече. So what I am going to do today is just to show you what is an eyewitness in the world of UFOs. Това, което ще се опитам днес да ви покажа, е гледната точка на очевидците в света на НЛО. In Italy, in 1965 and then the year later, we started our activity founding our Centro Ufologico Nazionale, which is the most important UFO study organization. През 1965 година и през следващата година ние започнахме своята дейност с основаването на нашия национален център за НЛО, който е най-важната, основната организация, която се занимава с това в Италия. We had our first congress in Riccione in 1967. Ние проведохме първата си конференция, първия си конгрес през юни 1967 година. And the same year, in November, we have participated to the World UFO Congress in Mainz, in Germany. В Mainz, в Германия, през същата година, през ноември месец, ние участвахме в световната конференция. There we met Professor Hermann Hobart. Там се срещнахме с професор Хермон. The well-known rocket scientist who was the teacher of Hermann von Braun. Известен учен, който е преподавател от Браун и се занимава с ракетни космически технологии. He was very kind to write for me a preface to my first book. Той всъщност бе така добър да напише пролога към първата ми книга. Which was later published also in Germany. И тази книга беше публикувана в Германия. Then in 1970 I had to face my military service. И след това през 1970 година трябваше да се заема да отслужа военната си служба. It was mandatory at that time. Тогава това беше задължително в Италия. And I did it as an officer in the Italian army. И аз го направих това като офицер в италианската армия. At that time I was a lieutenant in the 3rd MICE brigade in northern Italy. Бях тогава лейтенант в 3-та бригада в Северна Италия. Which was an important elite unit in NATO. Която беше част от НАТО, елитна част към НАТО. What was interesting at that time is the fact that 2 months before I returned to civilian life. Това, което е интересно, е, че 2 месеца преди да се върна към цивилния живот, I was asked by my commander to prepare a lecture. Моя командващ ме помоли, моя командир ме помоли да подготвя лекция. A lecture about UFOs to inform the superior officers of our unit. На тема НЛО, чиято цел беше да бъдат информирани висшите офицери от моята част. This lecture was a success and was later published in the official review of the Italian army in Italy.
Тази лекция постигна голям успех и по-късно бе официално публикувана в един годишен преглед, който се прави и се отпечатва от италианската армия. Back to civilian life, of course I married, I had my job, but I did not forget the youth activity. След като се върнах към цивилния си живот, аз съвсем естествено сключих брак, започнах работа, но не забравих за дейността си, свързана с НЛО. Since 1965 we had excellent relationships with Russia. От 1965 година, по това време, ние имахме добри взаимоотношения с Русия. So, in 1974 I went to Moscow and I visited many Russian savants and ufologists at that time. През 1974 година успях да отида в Русия и се посетих много и се срещнах с много известни уфолози в Русия. The father of Russian ufology was the astronomer Felix Zeidel. You see it, excuse me. Астрономът Феликс Зидел. In the right, you see, е основателя на уфологията в Okay. A little later, something very interesting occurred. In fact, I was asked by a colonel of the Italian army, which had intelligence roles. Бях помолен от един полковник от италианската армия, който работеше за разузнаването. To cooperate with him as an expert on UFOs. Да си сътрудничи с него в качеството си на експерт по темата НЛО. This was caused by the publication of my lecture on the official review of the Italian Army. Това беше свързано с тази официална публикация в бюлетина на италианската армия, за която споменах по-рано. So we had this cooperation for 7 years. И така нашето сътрудничество продължи 7 години. And what you see on the right is a formal and official letter of the Department of Defense of Italy, who for the first time sent me a group of information, a dossier about UFO sightings in Italy. Виждате тук в дясно едно официално писмо от Министерството на отбраната в Италия, с което за първ път официално ми се изпраща досие по темата НЛО в Италия. Consider that then we had something very important, that is the incredible UFO wave in Italy between 1978 and 1979. По това време трябва да се има предвид, че имахме много интересно явление в Италия, засилени случаи на наблюдение на НЛО, вълна от такива случаи в периода 1978-1979 година. In that limited period, Italy had more than 2000 sightings in their skies, in air skies. За този ограничен период от време в Италия бяха наблюдавани повече от 2000 феномена, случаи на явяване на НЛО в небето. The president of the Defense Commission of our House of Deputies in the Parliament made a political request to the government to do something in consequence of the sightings. И във връзка с всички тези случаи, с техния голям брой, председателят на комисията по отбраната в италианския парламент отправи искане да се предприемат някакви стъпки по този повод. The Italian premier, Senator Andreotti, you see him in the part, in the upper part on the left. Италианският премиер Андреоти по това време, виждате го горе на снимката в ляво, ordered the Italian Air Force to follow regularly the UFO problem since then.
нареди на военно-въздушните сили на Италия редовно да следят тази проблематика от този период нататък. Consider that we had not only cases of unidentified flying objects. Като да имат предвид, че може да става дума и за случаи извън неидентифицирани летящи обекти. But also many cases of unidentified submerged objects. Защото имаше и много случаи за неидентифицирани подводни обекти. You may see up there official photographs of the activity of UFOs entering the, and getting out of the water in the Adriatic coast. Виждате тук по Адриатическото крайбрежие официална снимка на дейност на явление, свързано с НЛО, което влиза и излиза от водната повърхност. Italy has five seas, so many cases are linked to our seas. В Италия има 7 морета, Италия граничи с 7 морета, така че ние имаме много такива случаи, такива феномени. In the inferior part you see the reproduction of the official form of the Italian Air Force to collect UFO data. Тук виждате официалния формуляр, с който се докладват данни за НЛО и този формуляр е официален формуляр на италианските военно-въздушни сили. And also to computerize the data. И също така това е свързано и с начина за компютризиране на данните. These are the indications for Carabinieri, that is the military police of Italy, who are charged to collect data in our metropolitan territory. Тук има един формуляр, който е за военната полиция, карабинерите на Италия, които са отговорни за събирането на данни в градовете. Since 1979, the Italian Air Force collects data and from that date to up to date, they have more or less 500 official reports. Така че данни се събират от италианските военно-въздушни сили от 1979 година насам, като до днес имаме общо около 500 официални доклада. I show you just some examples to show you what they have in their files. Някои примери ще ви покажа от такива документи. For instance, you see an F-104 fighter who chased a UFO in the skies of northern Italy in 1978. Например, един документ 1978 година за самолет F-104, който преследва НЛО в небето над северна Италия. Another interesting case, official case, is the one linked to the case of a sighting made by an Italian fighter in the sky over the airport of Treviso. The fighter had a machine gun and made about 90 photographs of the object. Имаме още един официален случай, когато боен самолет над Тревизо пилота наблюдава НЛО и има над 90 снимки направени на този неидентифициран летящ обект от пилота. That's the official photograph. Това е официалната. Consider that it is listed as an unidentified flying object in the Air Force report, in spite of the fact that someone said that it could have been a balloon. Въпреки че някои твърдяха, че това би могло да бъде балон, въздушен се вижда, че е регистриран, докладван официално като неидентифициран летящ обект в доклада. The fighter rounded the object 4 or 5 times. In this case, it could have collapsed. Бойният самолет обикаля около този обект 4-5 пъти и ако беше балон, той би трябвало да бъде свален. Besides, just to show you another important case, and it is a landing case,
in Alexandria. Един случай в Александрия на приземяване. Had to do with an object absolutely identical, and the object you see there is just a replica. Тук става дума за един абсолютно идентичен обект, който е буквално дубликат на този от предходния документ. Some years ago, the files of the Italian Air Force were no longer secret, so I could look at them. Пред няколко години документите на италианските военновъздушни сили бяха разсекретени, така че аз имах възможност да се запозная с тях. What is interesting is that not all the case we know of are inside the Air Force reports. И това, което е много интересно, е, че не всички случаи, които са ни известни, са документирани в файловете, в архивите на военновъздушните сили на Италия. For instance, there is a report up there, and this is not listed in the cases that they have in their files. Например, там горе в ляво виждате един доклад, който не е регистриран сред случаите, които са в официалния архив. They have no answer for this. И те нямат отговор защо този случай не е включен. In spite of the fact that we have a document we shouldn't have to have. Въпреки че ние разполагаме с един документ, който не би трябвало да. But what is interesting, you see this seal. Is magnifying of the seal exactly. See this seal up there. Here you see distruggere dopo il, which means destroy after, and there is a date. This means that a certain number of documents are destroyed. Виждате, че на печата пише да бъде унищожен. След като съответните лица се запознаят с него и това ни кара да мислим, че определен брой документи са били унищожени. In the official UFO sightings of the Italian Air Force, we find also close encounters of the third kind. Имаме също и близки срещи от третия вид документирани в тези официални архиви на Just two examples here. Два случая само тук, два примера. They speak, they describe entities. Тук става дума за обекти. And this is how they appear. И тук е посочено, описано, показано как изглеждат. Then we had between 1978 and 79 the very good interaction with Professor Hynek. С професор Хайнек в 1978-79 година, който е основател на уфологията, имахме много добро сътрудничество през периода. Our center became the correspondent of the Center for UFO Studies he founded in the USA. Той, професор Хайнек, основава център по уфология в Штатите, пък нашия център в Италия беше кореспондент на този център. But in spite of the fact that we are a private center, of course, но въпреки че ние сме частна организация, we had very strange events. The first was in 1980, the request to go to the House of Lords in London. Имахме много интересни ситуации. Първата от тях беше през 1980 година, когато ни помолиха да посетим камерата на лордовете в Лондон. To report about the UFO situation in Italy after the UFO wave of 1978 and 79. За да докладваме за ситуацията с НЛО-та в Италия след тази вълна на случаи с НЛО през 78-79 година. Това причина за това повод за това беше нашата връзка с лорд Кларкарти. After I went there, they published my report to the Lords in the official magazine of the Italian Air Force. След като посетих камерата на лордовете, в официалното списание на италианските военновъздушни сили бе отпечатан доклада, който аз изнесох пред тях. In England we had excellent relationships with people like Lord Desmond Leslie,
who was a very important writer in the 50s, and also more recently with Nick Pope, which was the man who expressed a lot of information towards the public as far as the Ministry of Defense in England is concerned. Имахме в Англия много добри взаимоотношения с лорд Десмонд Лесли, който беше много важен автор през 50-те години, а по-късно и с Ник Поп, който поднесе много случаи, много информация на широката публика, която произхождаше от военно-въздушните сили на Англия. Everybody knows that in England the royal family is very interested in the UFO problem, and also the fact that the Royal Air Force released a lot of data about UFOs. Не много хора знаят, че кралската фамилия живо се интересува от този въпрос и че кралските военно-въздушни сили са изнесли доста информация пред обществеността по тази тема за НЛО-та. But we had also excellent relationships with France. Имахме също така обаче и много добро сътрудничество с Франция. Since 1977 in France exists Japan, who is a scientific governmental commission for the study of UFOs. От 1977 година Франция има специална комисия Japan. We were in touch with all официално с НЛО, тя е правителствена комисия. We were in touch with all its directors. Ние поддържахме връзка с всички директори на тази Monsieur Esther Velasco. And I was there a couple of times to cooperate with them, and I saw also their cooperation with people like Professor Starock of the Stanford Institute in the USA. Аз бях там няколко пъти, за да си сътрудничам с тях и бях свидетел също така на тяхното сътрудничество с професор Тало, като чух добре, от университета Станфорд в САЩ. Consider that the French official commission on UFOs, JPAN, released a few years ago more than 1,600 official reports about UFOs. Преди няколко години тази официална правителствена комисия, JPAN на Франция, официално секрети над 1600 доклада за НЛО. In 1987 I was also involved to a certain extent in the study of the so-called Majestic 12 documents. През 1987 година бях ангажиран в така нареченото проучване Majestic 12 на документите N12. And this is very important because I have to tell you a personal experience. И това е много важно, защото във връзка с него искам да ви споделя своя личен опит. When I was an officer in the Thermite Brigade in 1972, когато бях офицер на военна служба в трета бригада през 1972 година, American officers with whom we worked. Двама американски офицери, с които работихме съвместно, were interested about the fact that I was preparing that conference, you remember? Се интересуваха живо от факта, че аз подготвях онази конференция, за която ви споменах по-рано. Asked me for details. I gave them. Помолиха за повече данни, за подробности, които аз им предоставих. But what is important is that in 1972 they simply told me as people in uniform. They and me. By the way. Но нещо много интересно е, че през 1972 година те ми казаха като военен на военен нещо много интересно, и то беше следното. By the way, do you know that in the United States we have the crash crafts and the bodies of the pilots?
Знаете ли, между другото, че в САЩ имаме корабокруширали летателни апарати и тела на управлявалите ги пилоти? You understand that at that time nobody spoke about this. И ви е ясно, че през тези години никой не говореше открито за тези неща. Frankly, I thought he was joking. И честно казано, аз си помислих, че те се шегуват с мен, когато ми споделиха. But in 1979 we had Berlitz and Moore's books about Roswell. Но през 1979 година имахме публикацията на случая Розуел, книгата специално за този случай се появи. And all the story of crash and crafts is here in the Majestic 12 documents. И в MJ 12 в тези документи ги има всички тези случаи за корабокруширалите космически апарати. Then, at the end of the 80s, I was involved in space research as a sociologist. В края на 80-те години, в качеството си на социолог, участвах в космически изследвания. And between 1987 and 1988, I had the opportunity to present papers for the International Astronautical Federation Congress. И в периода 1987-1988 година има възможност да представя доклади пред международни конференции по астронавтика. And of course this had to do with the SETI session. Но това, разбира се, имаше връзка с SETI. SETI accepted in both cases my paper and they published officially them. SETI в двата случая прие моите доклади и ги публикува официално. So in these papers the UFO problem is mentioned. Тоест в тези доклади проблемът с НЛО се споменава. And from a sociological point of view I suggest what should be done to release the information about extraterrestrial here among us. И там аз говоря, разглеждам въпроса какво трябва да се направи за разсекретяване на документите, свързани с присъствието на извънземни сред нас от гледна точка на социологията. Another curious thing is that I am, as far as I know, the only person who succeeded in publishing a paper, an official academic paper, presented to the Italian, to the International Astronautical Federation Congress in India in 1988 about Vimanas. Друго интересно искам да ви кажа, че съм единственият човек успял да публикува официален академичен доклад, представен пред Международния конгрес по астронавтика през 1988 година за Vimana. That year the Congress was in India, in Bangalore, and they accepted my paper, Indo-Aryan Traditions and the History of Astronautics, simply for this. И тогава конгресът се провеждаше в Бангалор и те приеха моя официален доклад за историята на астронавтиката. But this paper, in other words, suggests that in the remote past extraterrestrial spaceships may have been used in our protohistory. В този доклад най-общо се изказва предположение, че в древността, в далечното минало, извънземни космически кораби са имали връзка с нашата древна история. Mm. Then, as far as I know, since 1981, I was the only Italian who investigated directly the Roswell case in the United States. Доколкото ми е известно, след 1981 година аз бях единственият италианец, който е пряко ангажиран с разследването на случая Розуел в САЩ.
I met many of the protagonists of the case when they were still alive. Срещнах се с много от участниците в този случай, докато те все още бяха живи. And what I can tell you is that I absolutely am sure that the case has really as to do with the crash of an extraterrestrial craft, and that obviously the American government kept everything secret. И това, което мога да ви кажа със сигурност, е, че в този случай наистина става дума за крушение на космически кораб и че САЩ потулиха информацията. I remember also that the case had a very interesting follow-up in the sense that a piece of paper which General Remy as in his hands in the 1947 photographs was leather at a certain extent read through a computer system, and what is interesting that in these lines you can read the two words. Това, което мога да ви кажа със сигурност е, че този къс хартия, който генерал Реми държи от 1947 година, е някакъв вид писмо и чрез компютърно разчитане могат да се видят две думи. The word disk. Едната е диск. And another word is victims. И другата е жертви. And of course, since the official explanation that is that it was a balloon, no victims were possible. И тъй като официалното обяснение, че е ставало дума за балон, няма как да има жертви. Another interesting thing is, as far as my investigation is concerned, is that many Freedom of Information Act documents about UFOs are completely censored. Това, което мога да ви кажа също със сигурност въз основа на моите разследвания, на моя опит, е, че много документи, които би трябвало да бъдат разсекретени въз основа на закона за свободния достъп до информация, са силно цензурирани. Freedom of Information Act is a law which permits to a private citizen to obtain official documents at the price of a photocopy. But of course the government may censor it. Но така, този закон за свободен достъп до информацията дава възможност на гражданите на цената на едно обикновено фотокопие да се здобият с официални документи, но разбира се, правителството си запазва правото да ги цензурира. Another interesting thing we succeeded in doing was first the publication of the total of the Italian sightings in Italy during the last century. Това, което успяхме да направим, е на първо място да публикуваме абсолютно всички случаи, когато са били видени НЛО в Италия през последния век. 12,000 cases. 12,000 случая. Collected in 6 volumes. В 6 тома. UFO in Italia. НЛО в Италия, се казва тази поредица. Another interesting thing that we succeeded in doing in 1994 през 1994 година успяхме да направим още нещо много интересно. Was the publication of a KGB documents. Публикация на документи на КГБ. In 1994. През 1994 година. At that time you remember that the Soviet Union did not exist any longer. Вероятно ще си спомните, че по това време Съветския съюз вече... Our Russian friend Boris Chernov informed us that two former KGB officials were going to sell this dossier to their former American colleagues in CIA. Нашия приятел Шуриков ни съобщи, че двама бивши офицери от КГБ възнамеряват да продадат това досие, тези файлове на свои връзки в ЦРУ.
And so he asked us to publish this material. He had photocopies of this because, of course, they think that it was too risky to do this in Russia. И той ни помоли, имаше фотокопия на тези документи, да ги публикуваме, защото считаше, разбира се, че е голям риск да ги публикува в Русия. Then other interesting things is that 20 years ago we succeeded in having our official publication published and printed and published in the new and sold in the newsstands in Italy. И това, което успяхме да направим преди 20 години, е, че успяхме да публикуваме официално документи и да продадем, да ги разпространяваме, да ги продаваме. Besides, we published also a real UFO encyclopedia. Също така успяхме да публикуваме една истинска енциклопедия за НЛО. Composed by 1600 pages. Която се състои от 1600 страници. In five sections, sold in the newsstands. В пет раздела. With 35 DVD. И 35 DVD-та към това издание. Last but not least, we cooperated with the Honorable Regge, you see him in the upper part of the slide, who was in the European Parliament. И също така успяхме да установим сътрудничество с този човек горе в дясно, който бе член на Европейския парламент. He presented a request by which the European Parliament could create a body, a commission about UFOs officially, but he did not succeed in obtaining this. Той внесе официално предложение да бъде съставен специален орган, комисия, която да се занимава с въпросите на НЛО в Европейския парламент, обаче не успя да прокара това предложение. Then, 24 years ago, in the Republic of San Marino, we succeeded in having yearly a congress about UFOs at an international level. Също така, преди 24 години успяхме да наложим традицията в Сан Марино да провеждаме ежегодно конгрес по темата НЛО, международен конгрес. They even, you see, had two stamps emitted about this. Виждате и две марки, които бяха официално отпечатани по този повод. During the San Marino congresses, there were many people coming. For instance, the Colonel Philip Corso, who was involved in the Roswell case and made many statements about this. На тези конгреси идваха много интересни личности, между които и полковник Филип Корсо, който участваше в случая Розуел и направи редица изявления по този повод. But probably the most interesting result was in 2000. Но най-интересният резултат бих казал, че го получихме може би през 2000-та година. The Italian Air Force never participates to UFO Congress in Italy. Италианските военно-въздушни сили никога не вземат участие в конгресите по темата. But in 2000, през 2000-та година, but in 2000, in San Marino, в Сан Марино, they sent the leader of the group, General Olivero, to have a paper about the official positions of the Italian Air Force. Но през 2000-та година в Сан Марино те изпратиха своя официален представител, ръководител, генерал Оливеро, който да представи официалната позиция на италианските военно-въздушни сили по темата. Between 1997 and 2000, we also had to focus and to study a group of documents which were sent us. През 1997 до 2000 година се концентрирахме върху изучаването, проучването на определен набор документи, които ни бяха изпратени. The so-called fascist UFO files.
става дума за така наречените фашистски файлове по темата НЛО. These original materials were obviously examined to forensic analysis. Тези оригинални материали, разбира се, бяха преминали криминологичен анализ. Nobody knew anything about this, and except some news in the press, for instance, the one you see up there. Не се знаеше много за тези документи, с изключение на някои публикации в пресата, като тази, която ви посочих. But obviously you understand that if you have in your hands an official and original document of that period, which face UFO sightings like this, this means that during the fascist regime, really someone was involved in this research. Но разбирате, че при положение, че има документи официални, за които е доказано, че са автентични и в които става дума за НЛО, явно е, че по време на фашистския режим някой се е занимавал с тази тема. Of course, at that time Italy had a dictatorship, so nobody knew anything about this, obviously. Разбира се, тогава, по това време, никой не е знал нищо за тези случаи, тъй като в Италия е властвала диктатура, диктаторски режим. There were indications not to print anything about this, obviously. Абсолютно е имало указания, инструкции да не се публикува, печата, нищо по този въпрос. And in any case, what is interesting is that Mussolini, who was the chief of the Italian government at that time, ordered the formation of a study group inside the Royal Italian Air Force. Това, което е интересно, е, че Мусолини, който е оглавявал правителството през това време, е наредил да бъде създадена специална научна група в кралските военно-въздушни сили. The president of this group, which was called the Cabinet RS 33. Кабинет RS 33. Because RS stand for Ricerche Speciali, Special Research. RS е съкръщение за специално изследване, специално проучване. And 33 is the year in which was formed. 33-та е годината, през която е била създадена тази... The president was Guglielmo Marconi of this group. The president of this study group was Guglielmo Marconi. Guglielmo Marconi е бил председател на тази научно-изследователска група RS 33, създадена по настояване на Мусолини. At that time Marconi was the head of the Royal Academy of Sciences in Italy. По това време той е оглавявал Marconi Кралската академия на науките в Италия. What is interesting to know is that Mussolini was sure that what they called velivoli non convenzionali, that is unconventional flying vehicles, were German or French or English. Това, което е интересно, е, че това, което по това време е било наричано неконвенционален летящ обект, неконвенционални летящи обекти, не са били немски или английски летателни апарати. What is interesting is that at last he was confident that they were German. Тоест те са чудили дали са английски или немски и накрая са решили, че са били немски. Well, then the story had a little follow-up. Тази история има едно продължение. The guy you see in this photo, Mr. Brophy, with me, виждате господин Брофи, is the son of a former Air Force officer and pilot. Е син на бивш пилот, офицер от военно-въздушните сили. What is interesting is that Mr. Brophy told me that his father told him that after the war the Americans would have taken to the United States the debris of an unknown aircraft fallen in Italy in the 30s.
Това, което сподели той с мен, Брофи, е, че баща му е казал, че след войната САЩ са взели остатъци от някакъв катастрофирал летателен апарат в Италия през 30-те години. Of course we don't know if this is true or not, because it's just a declaration. But what is sure is that if this is true, it seems that the people who was in this crashed object fallen in Lombardy in 1933 were what the Americans today call Nordic type pilots. Това, разбира се, е само едно твърдение, за което няма доказателства, но ако приемем, че то е истина, това означава, твърдението е, че този круширал летателен апарат през 1933 година е бил управляван от пилоти от така наречения нордически тип. That is people like us with clear hair and blue eyes, just to understand. Very, very close to the kind of German type humans. Тоест, хора с светли коси и светли очи, много близки до немския тип. Finally, to close the subject, it is sure that immediately after the war, the studies of the Italians about this subject were inherited by the Germans. И за да приключа темата, след Втората световна война, проучванията по нея отиват в полето на немците. And we found at least two blueprints of German and German-Italian flying saucers made by this Italian commission. И ние установихме открихме тук два документа, немски, немско-италиански, относно летящи чинии в тази италианска комисия. Of course, they just tried to copy the form of the object. Разбира се, те се опитват просто да възпроизведат формата само на обекта и до там се спрели. Another final thing is a curious thing. Mussolini immediately after the Italy war, had entered the war, and before there was a declaration of war to the United States, made a strange declaration. Интересно, Мусолини веднага след като Италия се включва в войната и преди да обяви война на щатите, he spoke, he made reference to the Orson Welles incident. Споменава инцидента Orson Welles. And said that the Americans had nothing to fear. И казва, че американците не следва да се намесват. Because surely the first invaders of the United States would have been the Martians, and not the Italians. Защото със сигурност първите нашественици в щатите ще бъдат марсианците, а не италианците. Then we had also in San Marino people like Professor Fred Drake, since we decided to do a thing. В Сан Марино на конференциите имахме като участници и хора като професор Дрейк. We decided to have at the same time of the UFO Congress also a SETI Congress. Ние решихме едновременно с Конгреса за НЛО да проведем и конференция на SETI. In order to permit academic people to came to San Marino at the same time. За да имат възможност хората от академичните общности and this was useful. Да се съберат в Сан Марино по едно и също време. Besides, as far as the Vatican is concerned, а що се отнася до Ватикана? We had a very positive effect. For instance, San Marino caused Monsignor Balducci to become a lecturer about UFOs and extraterrestrials. Имахме много интересен ефект от тези събирания в Сан Марино по отношение на
Ватикана, защото някои от лицата, свързани с Ватикана, като например монсеньор Балтучи, започнаха открито да говорят за извънземните. He said that there is no problem as far as the possibility of extraterrestrial life is concerned for the time. Той е открито заяви, че Ватикана няма проблем с вероятността от съществуването на извънземен живот. In fact, we were asked and we had two conferences for in the Vatican. Всъщност ние бяхме поканени и проведохме две конференции в Ватикана за ЕМО. And surely it's not the case that Father Funes, the director of Specola Vaticana, the official observatory, astronomical observatory of the Vatican, said that extraterrestrials surely exist and that we have to consider them our brothers in space. И нещо друго много интересно, отец Фунес, който оглавяваше официалната обсерватория на Ватикана, каза, че извънземните съществуват и че ние трябва да ги считаме за свои братя. As far as what our friend Erling Strange showed us before, there are many as Daleks in the world. Това във връзка с това, което Ерлинг ни показа по-рано, преди малко, има много такива случаи и феномени като Хес Дален в света. Well, ufologists may call these areas window areas. Уфолозите наричат тези зони прозорични зони. In which we register UFO activity. Това са зони, в които се регистрира регулярно активност периодично и редовно. And in Italy we have in the northern part of the Adriatic in a definite zone of the Ligurian Sea and in Sicily three situations of this kind. И в Италия ние също имаме такава зона в северната си част на Адриатика, както и две такива области в Сицилия. In particular, in Sicily, we had the Carnia phenomenon. В Сицилия се наблюдава по-специално феномена Карония. An orgy of sightings of UFOs. Identified submerged objects and a lot of phenomena of this kind were registered in this area for years. В тази зона в години наред се наблюдават безбройни случаи на неидентифицирани летящи обекти, както и на неидентифицирани обекти, които влизат в контакт с водната повърхност, така че имаме наистина много такива случаи от тази зона. In this case, all societies were involved. В този случай имаше участие и на учени в изследването на тези феномени. But in the name of national security, но по причини свързани с националната сигурност, the Italian government and the Italian magistrates tried to close the case. Италианското правителство и италианските органи от италианските правоохранителна съдебна система се опитаха да прекратят тези случаи. Okay, this is a sort of overview of our activity in Italy, but what is interesting is what we should have to conclude as far as the UFO phenomena are concerned. Това беше един преглед на дейността ни в Италия по темата НЛО, но много интересно да си направим съответните изводи. In this photograph there is our presence in Washington in 2013 and also Gary Zoltan was there for England. And in this situation we had the so-called citizens hearings on disclosure organized by Stephen Bassett, who is an American political activist, with a political commission in Washington. През 2013 година в Вашингтон тук става дума за разкриване на документи. Тук на тази снимка съм аз и други учени. Това беше една инициатива на един
граждански активист от Штатите. This American Political Commission assembled 40 experts from all over the world. В тази американска политическа комисия се включиха 40 експерти по темата от цял свят. 10 countries were represented: Brazil, Peru, Uruguay, Argentina, Chile, China, United Kingdom, Italy, Canada and United States. 10 държави бяха представени: Бразилия, Перу, Китай, Уругвай, Штатите и другите не ги запомних. Well, this is just to tell you that what is important, what was important, were the results of this meeting. Но това, което искам да споделя с вас и което е много важно, са резултатите от тази среща. They were published also by New York Times. И те бяха публикувани от New York Times. They say that at the end of all the story, well, it was demonstrated that UFOs are a material and solid phenomenon. И изводът от това събитие беше, че в крайна сметка е било доказано, че НЛО са един реален, действителен феномен. Under intelligent control. Който се контролира от интелигентен разум. They are technological in nature. Че НЛО-тата имат високотехнологична същност. This technology is advanced. За напреднали технологии става дума. And that their origin is not from this earth. И че не произхождат тези технологии и тези явления от Земята. Not too bad. Sorry? Not too bad. Този извод не е лош. The conclusion was that in any case the United Nations probably would be the case to face this problem. И един друг извод се направи, че най-вероятно ООН ще трябва да се заеме вече с този въпрос. Frankly, I think that this means that there is a that it is an hopeless research because frankly United Nations can do very few things in the world today. Аз мисля обаче, че това е малко загубена кауза, защото ООН днес може да направи много малко. Besides, remember that the United Nations were already involved in UFOs. Who was involved? No, the United Nations were already involved in UFO. И нека не забравяме, че към този момент ООН вече са имали някакво. In the 60s, Имали са участие по този въпрос през 60-те години. In the 60s, the General Secretary of United Nations, UTANT, said that UFOs were the most important thing after the war in Vietnam. UTANT, който тогава е генерален секретар на ООН, по това време казва, че НЛО-тата са най-важното нещо след Виетнам. And 10 years later, Sir Eric Gehry of the Grenada State tried to ask to form in the United Nations a permanent commission about UFOs. И 10 години по-късно има опит за създаване на специална комисия в ООН по въпросите на НЛО. Unfortunately, this could not happen because the government of Grenada was overthrown by a golpe. По инициатива на представител на Гренада, но това не се е случило, тъй като е имало смяна на правителството чрез преврат. And this initiative stopped. И тази инициатива е била стопирана. But surely the most important problem is a possible contact with the occupants of UFOs. Но може би най-важният въпрос е възможността за евентуален контакт с обитаващите НЛО-тата. And today a lot of environments are facing this problem. Books, even the diplomatic environment and mainly many
think what should we do after a possible contact with extraterrestrials. Този въпрос се засяга днес в много различни сфери. Има книги написани от дипломацията, в дипломатични среди също говори за това, като основният въпрос е какво трябва да правим след евентуален контакт. And a thing which must be underlined is the fact that Hollywood began to present extraterrestrials in a very definite way. И това, което е интересно също е, че Холивуд започна по един много категоричен, ясно определен начин да представя извънземните в своите продукции. Hollywood is a propaganda machine, like it was in Italy, of course, Cinecittà, built up by Mussolini, who said cinematography is the strongest weapon. И не трябва да се забравя, че Холивуд е една пропагандна машина, каквато беше и основаната чета в Италия от Мусолини, който заяви тогава, че киното е едно много мощно оръжие. I wrote a book about the effects of Hollywood on the UFO idea, on the idea of UFOs and extraterrestrials. Аз написах една специална книга за въздействието на Холивуд върху идеята за НЛО, представата за НЛО и за извънземните. At first we had some very interesting movies with positive aliens, like in the case of The Day the Earth Stood Still, or Close Encounters of the Third Kind, or E.T. Първоначално извънземните бяха представени като едни много положителни образи, като например в филма Ити, извънземното, в филма Близки срещи от третия вид. And later by other movies like Starman and Cocoon. По-късно други филми, като Starman, Cocoon, на български мога да се сетя как са. But we should consider that this is probably just an exception, because in most of cases aliens, UFOs, extraterrestrials are presented always by Hollywood in a negative form. Обаче тези филми, за които ви споменах, са по-скоро изключения, защото в повечето случаи Холивуд представя извънземните в отрицателна светлина. The Thing, The Invasion of Body Snatchers, The War of the Worlds, Hurt vs. Flying Saucers, This I Don't Hurt, It Came from Outer Space, I Married a Monster from Outer Space, but and even at last, by Spielberg, The War of the World. Война на световете на Спилбърг. Of course, Hollywood represented the UFOs more or less like they are. Look there, for instance, in This I Don't Hurt and in Forbidden Planet. В Забранената планета или Забранен свят и в други филми. Това, което е интересно е, че НЛО-тата са представени малко или много по начина, по който действително изглеждат, съгласно сведенията. That today horror predominates. So we have alien and horrifying stories like The Fourth Kind or Independence Day. Четвъртия вид такива филми, Денят на независимостта, извинявайте, те са хорор филми. Но Томи, Predators, Alien vs. Predator, even Science, which has to do with the problem of crop circles, puts everything in a negative light. Всички тези филми, които виждате, общо дето представят извънземните в отрицателна светлина, включително и филма Science, не знам дали е знаци на български, в който се говори за житните кръгове. С Мел Гибсън. And this is very strange, because if there is a phenomenon, sometimes they say it is connected to the UFO phenomenon, which is absolutely very easy, very completely not having any kind of negative element, is the crop circle phenomenon.
Много е странно това, специално за този филм Защитните кръгове, че там всичко е представено в отрицателна светлина, защото явлението на Защитните кръгове по никакъв начин не може да се свържи с нещо отрицателно. Besides, it is an old phenomenon. 300 years ago it was present. Look there. Това е едно много старо явление. Вижте там горе. Това е една древна рисунка преди 300 години или може би 3000. Of course, at the time they thought the devil was the cause of this one. 300 години по-скоро. Тогава те са мислили, че дяволът е бил причина за... And of course, it's possible to fake crop circles. You see it there. Възможно it is not impossible да се to create a false crop circles. Житните кръгове, виждате как може да стане. But what is interesting are genuine crop circles, in which we see normally very interesting elements of scientific nature. Но интересни са истинските, реалните житни кръгове, в които много често се наблюдават много интересни научни елементи. Even having to do with the situation of our solar system thousands of years ago, or even probably for the physics of the black holes. Много от тези изображения се свързват с положението, състоянието на нашата слънчева система преди хиляди години, а също така и с физиката на черните дупки. And even for the possibility of a possible answer to the message we sent in space in 1974, the so-called Arecibo reply. Също така някои теориите са свързани с това, че житните кръгове са отговор на изпратеното от нас послание през 1974 година, така наречения отговор на Аресибо. It's almost impossible that this effect may have been created not far from that installations, but you see all that. Виждате, че това е доста възможно, тъй като тук тези житни кръгове се намират недалеч от тези инсталации, тези съоръжения. And also in this case we have the same situation. In this case, in this crop circle, we have a typical representation of a so-called grey. Grey. Grey is the alien. Имаме тук в тези житни кръгове, специално в този случай, едно изображение на грей, на извънземното. That is the kind of purported aliens which have to do with abductions. И това са извънземните, които най-често се описват при случаите на обличане. Of course, they may abduct people here and there. But apart from this, consider that another thing that Hollywood gave us is the myth of reptilian entities. Разбира се, има случаи на обличания от различни места от страна на извънземни, но тук бих направила връзка с още нещо, още една идея, която идва от хората, а именно рептилите, извънземните. We can say that there are no cases of this kind really in ufology, but Hollywood imposed this myth. Всъщност няма описани реални такива случаи на рептили в уфологията, но това бе наложено от Холивуд като образ. And today we must ask them ask ourselves, is the problem of abductions really so negative? So horrifying, like Hollywood says, frankly, I could say no. И от тук следва да се зададе въпроса дали отвличанията са такъв ужасяващ проблем, дали са толкова негативни, колкото се опитва Холивуд да ни представи, но отговор е не. American scientists who face this problem are convinced, like me, that there are no so negative elements in all this. Други учени в САЩ, които се
занимавали с въпроса с отвличанията. Също като мен мисля, че отвличанията нямат чак такива силни негативни аспекти. Yes, from Professor John Mack to the fact, very interesting, I met one of the most known abductee in the world, Travis Walton, just 2 weeks ago here in Italy. And Travis Walton was the protagonist of an important abduction case. Аз се запознах, срещнах се с един от най-известните отвлечени хора в света, Томас Лотън, правилно съм чула, едва преди 2 седмици. И той на неговия случай е базиран на една история, много интересна. Today, Travis Walton interprets his experience, which was the base for the film Fire in the Sky, in a quite different way. И самият той, който е протагонист и на чийто опит е базиран на филма Огън в небето, вижда този опит с своето отвличане по един много интересен начин. In fact, he thinks that he was not really abducted. Също той мисли, че не е бил в действителност отвлечен, а по-скоро but he was really healed. Е бил излекуван by the aliens, and so it's a little different thing. От извънземните и виждате, че това дава една съвсем различна перспектива на тези случаи. Nevertheless, Hollywood continues to make his horrifying situation. Въпреки това, Холивуд продължава да налага тази негативна гледна точка. Monsters, bad aliens and so on. This is what the American people more or less thinks. И всъщност, наистина това е което американците повече или по-малко мислят за извънземните. If you consider other things, like the case of animal mutilations, ако включим други случаи, като тези с обезобразяването на животни, which many things is linked to UFO activity, което се счита, че до голяма степен и се свързва много често с you understand that the negative idea of UFOs is total in today's United States. Се вижда, че днес в щатите отрицателното отношение към НЛО е повсеместно, бих казал. But what is the truth? Но каква е истината? The truth is that since 1947 all over the world people see things like that. Истината е everywhere in the same way. Че по целия свят от 1947 година насам хората виждат такива неща. И те изглеждат по един и същи начин, повече или по-малко. Big mother ships releasing in the upper atmosphere flying saucers, UFOs, call like you want. Големи космически кораби, летящи чини, както искате ги наречете, в високо въздушното пространство. Just to tell you, the photo you see in the inferior part of the slide on the right was taken in Italy. We studied it very closely. It's absolutely authentic. Само да ви кажа, че тази снимка долу в дясно е направена в Италия и ние проучихме много детайлно и е 100% автентична. And shows a cigar-shaped object, probably 200 or 300 meters in length, releasing a small object on the left. И тук се вижда такъв голям космически кораб, който е с цилиндрична форма, която наподобява пура, така да се каже, според нас с дължина 200-300 метра, който изпраща, освобождава, експлосира по-малко тяло, като ще го отляво. Besides, we have the problem of the so-called flotillas. That is incredible groups of small objects very close to the so-called Foo Fighters of 1944 and 1945,
who really invaded the skies around the world. You see there. Вижда се тук и друго характерно явление, друга конфигурация на така наречените флотили, които много наподобяват бойните кораби Foo Fighters, наблюдаваме в 1944-1945. Look at this interesting representation of an Italian weekly magazine in 1966. Това е една интересна илюстрация от едно седмично издание. A gigantic triangular ship chased by two Italian fighters. Който всъщност е преследван от два италиански бойни самолета. The Italian Air Force denied everything at that time. Тогава италианските военно-въздушни сили напълно отрекоха. But today the leader of the squadron said no, everything happened. Но днес в наше време ръководителят на ескадрилата признава, че това е било реален случай и не се насъпва. Okay, UFO evidence is all over the world. It is not the case to make a small history of UFO evidence. But one thing is certain. When the Project Blue Book was closed, 701 unidentified flying objects are still here. Имам навсякъде по света данни за НЛО, но едно нещо, което е сигурно е, че след приключването на проекта Синя книга от Бук, остават още 701 обекта, които все още са тук. Important capitals like Rome and Washington were overrun by flying saucers. Officially, everything was shown and admitted by authorities. В важни градове, столици като Рим, като Вашингтон, има случаи на наблюдавани кръжащи НЛО-та и всичко това е признато официално от правителствата на съответните държави от властите. Besides, there is also the possibility that UFOs may have tried to tell us something with their appearance. И разбира се, остава и възможността, че НЛО-тата вероятно се опитват да ни покажат, да ни посочат нещо с това, че ни се явяват. This man is a pioneer in Italian ufology. Това е пионерът на италианската уфология. Консул Алберто Перо. Консул Алберто Перо. He saw on the 6th of November of 1954 over Rome a very strange event. На 6 ноември през 1954 година той наблюдава едно много странно явление на Рим. Two V-shaped formations of UFOs arrived over St. Peter's. Над площад Свети Петър се появяват две формации от неидентифицирани летящи обекти с V-образна форма. And formed a gigantic Greek cross of 40 crafts. И всъщност формират един гигантски кръст, който се състои от 40 летателни апарати. They were not Americans or Russians, of course. Потвърдено е, че те не са нито американски, нито руски. And Perego asked himself, why such a spectacle in the sky of the Vatican? И той се задава тогава въпроса, защо е тази демонстрация the на Greek cross, Ватикана. The Greek cross is the symbol of Christianism, yes, but also peace. Ортодоксалният кръст е символ на християнството, разбира се, но също така и на мира. Okay, that's not all. Two days later, this event. Това обаче не е всичко. Два дни след тази случка. We had an official event recorded by the Minister of War of England. Има още един феномен, който е официално документиран от министъра на войната на Англия. Three formations of UFOs were seen and detected over the southern part of England. Над южната част на Англия, чрез радар, са засечени и документирани докладвани три формации от НЛО.
The first one was like a horse hill. The second one was formed by two parallel, and the third one was something like an N or a Z. Първата е с форма на подкова, втората е от две паралелни линии и третата прилича на буквата E или Z, зависи от къде се гледа. What is interesting is that Perego had the idea that this means something. И тогава Перего решава, че това означава нещо. As a symbolic message, the first formation is a U. Като нещо като символично послание, първото според него съответства на латинското U. And U is normally the symbol, the chemical symbol for uranium. И това е химическия символ за уран. That is atomic bombs. Тоест атомни бомби. The second formation in mathematics means equal. Втората формация прилича на знак за равенство в математиката. The third one is a Z. And Z is the last letter of the alphabet, which means the end. И всъщност третата формация, той решава, че е Z, а това е последната буква в азбуката, която като символ означава край. So, Perego had the idea that this was a sort of message in the middle of the Cold War, not to use atomic weapons. И така Перего решава, че това е послание, което означава, тъй като е получено в средата на периода на студената война, той решава, че това е послание, което означава да не се използва ядрено оръжие. In this private letter of the chief of the British Air Force, Lord Dowding, to Perego, he says that he is convinced that UFOs are extraterrestrials. В едно лично писмо до командващия на военно-въздушните сили на Великобритания, лорд Дарлинг, до Периго, той признава, че вярва в НЛО и в извънземните. Besides, Perego hosted in Rome also a famous contactee in the 50s and 60s, George Adamski, who said that he had met extraterrestrials in the United States. Също така той приема в Англия през 50-те, 60-те години един много известен контактьор с извънземни Адамски, който казва, че е имал срещи с тях в САЩ. Apart from any contradictions in this story, because everything may have contradictions, remember that Erling Strand said that that photograph you see was something very similar to what he saw. In any case, what is... Yes. Въпреки противоречията в тази история, спомните си, че Ерлинг Странд ни каза, че тази фотография, която виждате там, прилича на това, което той е видял, на практика представя това, което той е видял. And what is for sure is that objects like that were seen and photographed and filmed everywhere in the world in the 20 and 30 years later. Това, което е сигурно, е, че обекти, които изглеждат по този начин, са били заснети в продължение на много десетилетия в най-различни части на света. Besides, it's very strange that this man is buried in the Arlington National Cemetery. Very strange. Също така е много интересно това, че този човек е погребан в националното гробище в Арлингтон. And you see everywhere objects like that. Виждате тук данни, снимки за такива подобни обекти. This is these are photographs by another contactee, our manager, of the same kind. Тук са подобни фотографии от друг контактьор, които обаче приличат на всичко останало, което видяхме. Even two entities are present if these photographs are true. Тук има на практика дори два обекта. In any case, objects very similar were seen in Italy in different occasions. Във всички случаи много подобни на тези обекти по различно време са били наблюдавани в Италия.
And all this is perfectly in line to the story of amicizia, friendship. И всичко това абсолютно съответства на историята за приятелството. The story is linked to the fact that extraterrestrial beings had a base in Italy, an underground base, and that contacted different people to be supported by them. And it is very, very similar to the story of Adamski and other people. We have a lot of photographs and reports of this. Тази история е свързана с твърдението, че има извънземна база, подземна в Италия, която контактува с хора. И тази история с хората, и тази история много съответства на това, което споделя Адамски и другите контактьори. Then there is also the story of Ummo, who could be a planet orbiting about Wolf 424 star. Има я, разбира се, и историята за Умо, която е планета, която обикаля около звездата Волф 424. Many criticized all the story of Amicizia and also this story, but both stories are still up. Nobody demonstrated they are false. И тези твърдения са били така правени опити да бъдат опровергани от много хора, но тези опити за сега са неуспешни. Никой не е успял да докаже, че няма нищо вярно в тези твърдения. And behind all this, Dragula, we have these guys, the so-called Nordics. We may believe it or not, but in any case, this is what we should say. Те присъстват във всички тези разкази, можете да вярвате или не, но това е което хората казват. But we have also small people and they are not the greatest. Имаме обаче и малки човечета, които не са тези силите. In 1954 we had this famous case in Italy, which is absolutely true. През 1954 година имахме ето този много известен случай. I investigated personally this case. Който е абсолютно истински, защото аз съм се срещал с участници в него. And objects like the three cases you see happened in Italy in 1962, 1978 and 1985. We are facing the same object. Two occupants, the same behavior. И имаме тук случаи в Италия на едни и същи летящи обекти с едни и същи две на брой същества в тях от 62-та година, описани от 78-та и от 85-та. Besides, a case Professor Hynek was very, very happy to mention was this case happened in New Guinea in Papua in 1959. През 1959 година един интересен случай от Папуа Нова Гвинея, който професор Хайнес с голямо удоволствие сподели. An Anglican missionary saw this scene. A flying saucer coming down from the sky and people from the dome saying bye-bye to the people who were on the ground. Един мисионер в Африка описва този случай, наблюдава следното: летяща чиния в небето и извънземни същества, които махат горе от повърхността на диска на хората, които се намират долу на земята. Curiously, in France, we have this image, this photograph of an object absolutely identical to the one which was described in New Guinea. И виждате, че имаме една фотография направена във Франция, на която обектът изглежда абсолютно идентичен с тази фотография, която е случила от 59-та година в Папуа Нова Гвинея. This is the so-called miracle of the snow in Italy. Така нареченото чудо с снега в Италия. This is the story. Pope Liberius had a dream.
Историята е следната. Папа Либери е сънувал сън. He said that he had dreamed Christ and the Holy Virgin saying, tomorrow a miracle will happen in Rome and you have to build a church on the spot. Той твърди, че сънувал Исус Христос и Дева Мария, които са му казали, че на следващия ден в Рим ще се случи чудо и че на това място папата трябва да издигне църква. The next day, in the middle of August, there was an incredible snowfall. И на следващия ден какво се случва в средата на август? Снеговалеж. Невероятно. And so the Pope built Santa Maria Maggiore on the spot. И тогава папата построява църквата Санта Мария Маджоре на. But what is interesting is this picture, this representation by Masolino da Panicale showing the miracle. Тук виждате на това изображение каква е картината от това явление, нарисувано от един художник италиански. Why we have an elongated cloud and all smaller clouds very similar to the section of a UFO of today? Защо имаме този издължен облак и другите облакоподобни обекти, които много приличат на лодката, които наблюдаваме днес? Besides, in Florence, we have this other artist representation, artistic representation, the Holy Virgin and San Giovannino. It shows Christ and Saint John playing together. Имаме и друго такова изображение на Свети Йоан и на Христос и на Светата Дева. Отново от Флоренция е. Виждате, че те двамата си играят заедно, Христос и Свети Йоан. And you may say that a strange thing in the sky. Seen by you see a man with a dog near him. Виждате и този странен обект в небето, който е наблюдаван от един човек. Okay. Other other artistic representation show very strange things like this in Yugoslavia, in Kosovo, or other in Belgium, or in Switzerland, in Germany. And we arrive even to the so-called Book of Prodigies by Julius of Sequens, a Roman writer of the 3rd century after Christ. Имаме различни творчески интерпретации. Видяхте картини и изображения от Косово, от Белгия, от Швейцария, от Германия и накрая стигаме до едно известно произведение от 3 век след Христос. And even on Roman coins we may find something very strange. And numismatic experts are wondering what's that. Имаме също така и много интересни изображения върху римски монети, които наистина задачават нумизматите. Now, since I have to cut my presentation, I can add only something. That is, all this may be found completely also in the so-called Holy Scripts. If you read with attention the Holy Bible, but in particular the book of Ezekiel, you will see that, like in the case of Vimanas mentioned by the ancient Indians in Vedas and so on, the so-called divine chariots of the gods are everywhere, and they came from the sky, and they came from the universe, in other words. And this, yes, excuse me. Всичко това го има и в Светото писание, ако прочетете внимателно Библията и по-конкретно книгата на Езекиел, ще видите, че там има паралел с описанията на виманите в ведите, говори се за божествени каляски на същества извън земята. To collect
all this and to say something very near to us, there is something else to say. Consider that if we interpret not only the so-called Holy Scripts with angels, which may be something else, just to understand, but also Greek mythology and so on, in the same way, you understand that someone else, the gods of the past, may have been something else. И ако разгледаме всички тези тълкования на Светото писание, на ведите, на гръцката митология, бихме могли да стигнем до извода, че божествата от миналото може би са били нещо друго. And today the so-called Marian apparitions may be explained exactly in the same way. Днес така наречените явления на божествени проявления биха могли също да бъдат свързани с тази теза за извънземните. Exactly in 1917 we had the Fatima event. Точно през 1917 година е случая Фатима. See how the three boys saw the entity in front of them. Виждате начина, по който три момчета са наблюдавали съответния обект. Don't you think that this representation is a little strange? Не мислите ли, че е представено малко странно това? Have you ever seen the Holy Virgin with boots? Виждали ли сте някога Светата Дева изобразена с такива обувки? Not only. Consider one thing. In the final manifestation of Fatima, we had 75,000 people present. И още нещо много интересно в последното появяване от Фатима. They were waiting the flying chariot. Души, които Yes, they were exactly. They were waiting the flying chariot of the Holy Virgin coming from the sky. Които са очаквали да видят летящата каляска на Светата Дева да се спуска от небето. That's that. И това е от този обект. But the problem is that at the same time the sun fell over them. Everybody saying. Но това, което е интересно е, че по същото време слънцето се било точно на тях. Това свидетелство от всички. And after that, 70,000 people were completely dried by something in a few seconds. И тогава 75,000 души са били напълно изсушени от нещо в рамките на няколко секунди. This is a thermal effect. Това е един термичен ефект. And I think it cannot be normally explained. Besides, to end, consider that in the 50s, Pope Pius XII, Папа Пи 12 през 50-те, това е... So something exactly like that from the Vatican Gardens. Е видял нещо, което много наподобява този предходния случай от градините на Ватикана. Okay, so to end, и накрая да приключа. Today we have a situation in which UFOs and extraterrestrials are presented in the most negative way. Днес НЛО-тата и извънземните ни се представят по един изключително отрицателен начин. On the opposite, we may think that probably someone else from upstairs yes. Is trying to tell us positive things, not negative things. От друга страна пък обаче, защо да не си мислим, че някой някъде отгоре иска да ни изпрати някакво положително послание, а не негативно. And I think that the real problem is to tell people this. И смятам, че е много важно да казваме на хората именно това. We had never a war of the worlds. Ние никога не сме имали война на световете. We had never negative effects from UFOs, more or less. Никога не сме изпитали нещо негативно, което да е дошло от НЛО. They could have turned us into food, if they had wanted.
ако те биха желали, биха могли да ни превърнат в своя храна. This did not happen. Но това не се е случило. So, who has a lot to lose in the future? И би следвало да зададем въпроса, кой има какво да губи от гледна точка на бъдещето? Probably the most important power on earth. Sorry. Probably the most important power on earth. Може би най-важното, което може да се загуби, е власт на земята. That is the United States. Тоест най-много щатите имат какво да губят. Because you understand that if people will be convinced that we have nothing to fear from these people coming from upstairs. Защото разбирате, че ако хората са наясно, че няма какво да загубим от контакта с извънземните, the power as the main power on earth of the United States could crumble. Властта на щатите като най-голямата сила на земята би се сринала. The United States would become on the same level of the Republic of San Marino. Щатите ще бъдат редуцирани като сила до нивото на Република Сан Марино. And to end, this is the reason by which the Americans denied always everything about this subject.